Здравейте, скъпи зрители! Продължаваме темата за Гърция. България, която е страната от Европейския съюз с най-нисък бюджетен дефицит, е изправена пред риска от дестабилизиране на банковата си система заради участието на много гръцки банки в финансовия пазар. Възможно е голям финансов ресурс да бъде задържан в съседна Гърция, която в момента се опитва да се справи с фискалните си проблеми. Това отбелязват рейтинговата агенция Fitch Ratings и водещата консултантска компания Capital Economics, пише Bloomberg. Повече от 1/3 от банковия пазар у нас се държи от гръцки банки като National Bank of Greece и Alpha Bank, чието новопривлечени капитали ще бъдат с по-висока цена заради понижения рейтинг на страната след разразилата се бюджетна криза в Атина. Анализаторите очакват, че фискалната криза в Гърция тепърва ще се усеща на Балканите. Най-прекият път на заразата от Гърция към Югоизточна Европа е чрез подразделенията на гръцките банки в тези страни, посочва Марк Янг, ръководител на отдела за развиващите се пазари в Fitch Ratings. Всеки натиск върху привличането на средства и ликвидността, оказан върху банките майки, може да прерасне в удар върху политиката на подразделенията, посочва експертът. Понижението на държавния рейтинг на Гърция, както и на част от банките в южната ни съседка, означава, че банките майки ще запазят средства за основния си пазар, като дори може да успеят да покрият част от разходите си на другите пазари. Анализаторът посочва, че Обединена българска банка, която е притежание на National Bank of Greece и Eurobank EFG в България, само частично покриват отпуснатите заеми с депозити. Ние прогнозираме, че финансирането на подразделения ще бъде под изключителен натиск по-късно тази година, отбелязва Нил Шейринг, старши икономист от Capital Economics. Дори и гръцките банки да запазят стабилен паричен поток в краткосрочна перспектива, рецесията ще намали тяхната експанзия в развиващите се пазари на Европа, уточнява Шейринг. От Bloomberg отбелязва, че 12% пазарен дял е на гръцките банки в Румъния, а в Македония, Сърбия и Албания той варира между 15 и 25%. Както стана ясно в петък, през февруари Министерството на финансите е прекратило договора си с рейтинговата агенция Fitch Ratings, за да бъдат редуцирани средства. За една и съща услуга се е заплащало на 4 различни агенции. Припомняме, че в петък от Fitch заявиха, че е възможно кредитния рейтинг на България да бъде понижен заради огромния размер на външния дълг, който има страната. Според последните прогнози на Fitch, икономика на страната ни ще се свие с 0,3%, вместо предишните за 0% свиване. Една от причините е, че 10% от българския износ е насочен именно към Гърция. Миналата седмица управителят на БНБ Иван Искров увери, че няма опасност българските депозити да бъдат пренасочени към Гърция. Благодаря за вниманието.